Чакайте. Стоп. Стоп, не бързай. Първо сте седнеш. Един по един. Един за Колона по един. колона, да. Да бъде Коледа и незабравима и годината е повторима. За да здрави, весели, засмени и от Бог благословени. Със свете сполох на бялата зима, изплащам ти свой привет и желая живота ти светя от прекрасен букет. Нека се научим да прощаваме, нека бавно устаряваме, нека повече да се обичаме, на себе си да приличаме. Нека бъдем по-добри, не само в такива дни. Весела Коледа! А сега 8 клас да ги заповядат. Един дядо и една баба имаха само един син. Той се оженил, дове им снаха. Тя се случва много мързеливо. Където седне, не вдига се. И нищо не работела. Един ден дядото рекал на бабата: Бабо, вземи паничките и виж ще отиваш да ги миеш, пак аз ще те спирам да на снагата се сети да отиде и да ги измие. Бабата взела паничките, а дядото почнал да ги дърпа. Стой, бабо, ти си стара, срамта е по-млади ти да ходиш да ги миеш. Не бива, дядо! Ти си по-стар! Аз съм жена. На мен е по-приятен да измия. Снахата ги слушала, паренко. Оле, как се не разбират стари хора. И затруднило се иска. Единият да ги измие сега, а другият потъп. Като видели бабата и дядото, че това не помага, намислили друго. И така един ден дядото казал на бабата: Бабо, я вземи менците да отиде за вода и отиде за вода, пък да дано снахата се сети да отиде. Бабата взела менците, О, майко! а дядото почнал да ги дърпа и да вика: Стой, бабо, ти си стара, срамта е по-млади ти да ходиш за вода. Не бива! Ти си по-стар. Аз съм жена. На мен е по-приятен да отида за вода. Бабо, я дай менците на мене. Снахата ги слушала паренко. Оле, как се не разбират стари хора. И затруднило се иска. Единият да отиде сега, а другият утре. Видялото ли видя? Голяма работа. Голяма работа.